Някога мечтали ли сте си за просторен двустаен апартамент в новопостроена луксозна жилищна сграда в квартал Сарафово, град Бургас? Сградата е с отлична локация, на метри от морския бряг в новата част на квартала. Апартаментът е с площ от 82 квадратни метра и е разположен на партерен етаж. Състои се от входно антре, всекидневна с кухненска част, спалня, като и от двете стаи се излиза на веранда със собствен двор с поливна система, мокро помещение и баня с тоалетна. Апартаментът е изключително светъл с източно изложение. Сградата се отличава с стилна средиземноморска архитектура, елегантна визия и луксозни общи части, пастелни тонове на фасадата, частична каменна облицовка, парапети от ковано желязо. Имотът разполага със собствено открито паркомясто. Продава се на тапа с възможност за довършване до ключ. Сградата е с акт 16. При интерес потърсете ни на посочените телефони.